Хей, здравейте, приятели! Аз съм Деката и изпращам моята верна дружина на мисия Silent Cry. Тих плач, трябва да защитим някакво устройство, мисията е лесна и ще имаме 96 Intel, което е добре. Така, изпращаме Хокинс, Ким, Уилсън и Соловьова. Хайде, приятели, пожелайте ми късмет. Ще имам нужда най-вероятно. Готово, деплойваме се. Добре, хубаво е да го знаем. Добре. Ще изпращат някакъв сигнал нашите хора и ние ще трябва да защитим устройството. Нека да видим къде ни пуска. Супер местенце. Трябва да сме изключително внимателни. Ей, пичка си ле, къде е чак? Добре. Така, ти. Ела, това прозорец ли? Не е прозорец. Ела да надникнеш през този прозорец. Това какво е, бе? Добре, хубаво е да го знаем. Ти още не ги виждаш. Ела тука. Ела тука. Ела тука. Добре. Ще имаме достатъчно пазачи. Нека да видим те на къде ще се отправят. Добре. Махнаха се. Ало, ето защо нямаме таймер. Добре. 8-9 хода. Не повече. Ела тука, горе. Ти нищо не виждаш. Хай всички нагоре да ви пратя. Добре. Ела тук, моето момиче. Ти си без прикритие. Така. Добре. Така. Ела тук. Да не избързваме. Нямаш много голяма видимост, което е лошо. Ела до нея. Ела от тази страна ти. А ти искам тука да дойдеш. Добре. Те не би трябвало да ни виждат все още. Супер. Overwatch всичките. Така. Поне ги знаем къде се намират. Ти ако дойдеш напред, ще видят ли? Не. Добре, още сме под прикритие. Ти. Вече имаш видимост. Цяло прикритие. Това е добре. Тук няма да ги виждаш, което е лошо. Тогава ще направим едно леко разместване. Ти ще дойдеш тук. А ти ще дойдеш тук. Добре. Overwatch. Ето така, добре. Сега сигурно ще дойдат и другите. Я да видим снайпериста ни какво може да направи. Не ти. Снайпериста.
Тя трябва да трупа ниво. Хайде унищожи го този. Красота. Красота, как го вкара вътре. Това момиче е ценно. Забелязаха ни. Я видим ти. И той има още един там, който не го видях. Въпросът е оная гад къде отиде. Къде е другия? Той е далече. Ела тука. Шит! Това не трябваше да се случва. Къде се качи горе при нас? Убий го този. Много неприятно. Не. Мислиш ли? Така. Ти. Ела тука. Разстреляй го това чудовище. Как ще пропуснеш от такова разстояние? Мислиш ли? Ела тука, приятелю. Всички са зад пълно прикритие за сега. И ти ще трябва да взривиш половината сграда. Ето така това нещо да падне долу. Със сигурност ще бъде контузено. Добре. Получава ли още демидж? Получава още 3 демидж. Супер. Как така? Техен ход е. Не, флангово. Не по фланга. Пропуск. Много добре. Тя си е виновна, че не уби този. Добре, ти по устройството ще стреляш. За сега сме добре. Overwatch. И ти по устройството. Нещастник. Така. Нашият човек е ранен. Снайперистът какво вижда? Нищо особено. Ти може да хвърлиш граната и един от тези да ги разкараш. Разкарай това животно, моля ти се. Не. Ще не освободи един играч. Харесва ми ачивмента, като го получих преди да съм извършил нужното действие. Оп, получаваме отново Advanced Stock. Добре, това е... що шаваш? Що шаваш така грозно? Тебе имаме ли те? Имаме те. Това е много хубаво, че те имаме още в екипа ни. 100%. Хайде да опитаме те 100%. Добре. Браво на момичето. Ранена, но свърши чудесна работа. Сега с тебе ще презаредите спокойно. Ела тука. Хайде, приятелю, 74%. Много неприятно. Да, видях. Mm.
Добре, някъде отвътре ще може ли да се прокраднем? Не. А тук имаме още един. Ела тук. И го разкарай този. Сигурно го заболя преди да умре. Искрено се надявам онзи да стреля по устройството. Повишение, супер. Я видим ти какво ще направиш. Се движиш, добре, по кой ще стреляш? По нея. Тя е пълно прикритие. Това е много лошо. Загубихме един рейнджър. Много неприятно. Заради този глупак. Хайде, лай, свърши тази работа, мръсна. Не рейнджър, ами гренадир загубихме. Добре. Това е твоя грешка. Заради теб тя умря. Ти. Ела тука и ще презаредиш. Я да видим какво ще вземем. София! Так му оздравя моето момиче. Няма къде да я носим за момента. Добре. Ти също ще презаредиш. Ето имаме една броня за него. От уменията, които добарахме. Я да видим какво става. Добре. Добре. Може и по-зле да е. Заради снайпера не може да дойдете насам. Добре. Ела тук моето момиче. Ти ела тук. Ти как можеш да се качиш горе? Трудно. Добре, качи си от тази страна. Добре, дей. В момента имам друга задача. Така. Ти пазиш и ти пазиш. На покрива ли ще ги качи, е въпроса. На покрива, добре, това е хубаво. Леле, не мога така да губя хора. Гръмни го в гръб. Добре. Искаш ли ми си още някой да го докачи? Ето така, ето така, браво. Останаха двамата войници. Добре, щом казваш. 91% за този. Тирси 2% не е голям шанс, но ако хвърлиш граната ще го убиеш, тъй като ще падне от покрива. Нека се занимаваме с другия. Ела тука кака. Добре, супер. Атакувай го. Красота. Нямаш патрони, което е лошо. Ти каква видимост имаш? 54%, не е много добре това. Опитай. Напълно достатъчно, напълно достатъчно. Ето така се прави. Ето така се прави. Да, знам. И ти кака, ще си на Overwatch. Някой ще стреля. Трябва да побързаме. Но преди това ти ще презаредиш и ще стоиш на
Overwatch, ти също ще презаредиш и също ще стоиш на Overwatch. Добре. И сега е твой ред. Искам да застанеш тука. Не знам какво ще виждаш оттам. Мисля, че ще се вижда. Overwatch. Трябва много да внимаваме, за да не загубим някой. Ела тука. А ти ела тука. Добре. Overwatch. Overwatch. И ти също. Това е Long Overwatch ли? Не. Да, Overwatch. Ти нямаш Long Overwatch. Добре. Да, чухме ги. Те сега ще стрелят по устройството. Не стреляха, което е странно. Ела тука. Много кратки ходове правим. Добре. Как ще загубим рейнджер, бей? Как ще загубим рейнджер, бей? Така. Ти имаш тая хубава граната. Това е хубаво да се знае. Ти какво виждаш от тука? 80%, 78%. Значи с тебе може да се преместим на пълно прикритие. Не, не може да се преместим на пълно прикритие. Трябва да стреляме от тук или да стоим на Overwatch. Значи, дезориентираме ги, едно хубавичко. Не виждам обаче то дали го хващаме. Ето така. Не, не го хващаме, което е лошо. Нека те едва да дезориентираме първо. Добре. Тя тук не е много добре скрита. Даже никак не е добре скрита тук. Ако я премести тук, ще е по-добрия вариант, нали? Хайде да я преместим тук. Хайде го запазим на Overwatch. И тебе ще запазим на Overwatch. Нека да ги видим какво ще направят. Не! Това е лошо, бих казал. И ми примахва... А! Ууу, съживи! Мислих, че Mind Control на снайпериста. Ууу, за малко. Това беше лошо, че пропусна. Скри се до извънземното. А, така. Стреляй по устройството. Ти нищо не можеш да направиш от тук. Добре. Въпрос е дали твоята граната ще стигне там. 69% за него. Трябва да стигне твоята граната до там. Отивай. Малко е рисковано. Но ще отворим пространство. И ще бъдат доста по-уязвими. Добре. Хубаво е да се замине в момента извънземното. Тъй като то трупа там реанимирания. Хайде, 50% за критичен имаш. Браво на момичето. Важното е, че и то умря. Хайде да видим ти по кой ще стреляш. Ти имаш само една опция.
Давай, приятелю. Добре, това е много хубаво. Трябваше и двамата да ги нацъкаш. Сега ще стрелят по нея. Много ранени, бе. Много ранени и жертви. Стреляй по устройството. Имаме Мегдан да поемеш удар. Добре. Ти си глупав. Това е хубаво, че си глупав. Много е хубаво, че си глупав. Да, да. Убий го. Убий го, моля ти се. Ето това исках. Ето това исках. Още има ли? Оф. Оф. Колко убихме? 12. Все повече стават. И един загубихме. Един загубихме. Първата ни жертва. Много ми е тегаво. Хубаво, че няма ранени. Това е добре, че няма ранени. Как така я оцели нещастника? Няма какво да правим. Случват се такива моменти. От живота на войника. Соловьова, София Соловьова загубихме. Първият ни войник, който не се върна с нас от мисия. Имахме повишения, което е добре. Шарпшутър. Взимаме Лонг Уоч. Това е ясно. И Хокинс. Фантом, разбира се. Имаме нужда от Фантом за следващата мисия. Съжалявам, Соловьова. Елирон Кор и това какво е? Пропуснатите изстрели нанасят 2 демидж. Това е много добре. Това е много добре и мисля да го сложа. Вайпър. Това ще ни донесе сигурно някакви отрови. Супер, благодаря ви. Не, тук, нагоре. Нагоре, а така. Кога не е следващия снайперист? След 2 дена. Я да видим как е положението в къщи. Единствено само ако ми е там Скайрейнджера. Аха. Еми, загубихме 25 саплай, така за нищо. 20 дена. Но имаме двама снайперисти. Ще имаме, надявам се. Я да видим. Солджер. Не сега. Имаме саплай, които може да вземем. По-ценно от солджера. Нали така? Да. Хайде. Ще вземем саплайте. И нещо чудно да се отправим към... Верно ли? Activities have gotten Advent's attention. Our unwelcome guests are on the move. Advent has been diverting considerable resources and personnel to covert facilities across the globe. The exact details of these operations are highly classified. However, they do have one thing in common. A single word that appears in all their files. Avatar. I believe the black site we had previously uncovered to be but a part of this Avatar project. Based on what we have uncovered so far, its true scope is far greater. This project is being directed from the very top of Advent. Source I am still unable to determine. All attempts to uncover its identity have met with failure. It is time to take a more direct approach. Though we may not know the exact nature of this Avatar project, we can still disrupt it. We must root out these hidden facilities with the help of local resistance cells, disrupt our enemy's operations, and in the process, uncover the truth. Locate the source of this Avatar project,
and then destroy it. Were the enemy to succeed in their efforts, I am certain it would mean the end for us all. I am confident you will take whatever measures necessary to eliminate this threat, Commander. Добре. Трябва да елиминираме тази заплаха. Оу. Добре. Оу. Някъде къде? Къде е това? Тихия океан, не, Атлантическия океан е това. Не, Тихия океан е между Азия и Америките. Добре, Океания. Какви сте Dark Events? Оу, добре, това не ме вълнува много, че увеличат цената на наборниците. Хайде да се преборим за тези supply. 20... А? Бернардо Лопес. Супер. Браво. Обаче в момента искам weapon upgrade. Може да му сложим този upgrade. Добре. Не, мисля да го сложа на някой от нападателите, май. Май е по-обре на нападателите да го сложа. Така, нека да се върнем. И какво исках да направя? А, да, нека да поставим нов играч тук. Още може ли? Не. Нека да сложим друг войник. Какъв клас ще го тренираме? Нека да го сложим гренадир, тъй като нямаме гренадир в момента. И да ходим да въртим колелото на късмета. Два дена до саплайте. Супер. И един ден до разчистване на това. Айде ходим за този солджер тогава. Искаме инженери и учени, бе. И с тези войници. Добре. Нека да видим стаята. Proving Ground. Трябва ни тази играчка. Ти какво ще ни надеш? Бонус Ability. Proving Ground е по-добрия вариант. Окей. Okay. 50% по-бързо. 14 дни. Много са 14 дни и сме на прага на... Трябват ни още инженери. Тук е редник, добре. Имаме само един инженер, който е лош. Така, трябваше да видя колко дни ми остават да се оздравят хората. Хайде. Съплайте. Добре. Взехме ги. А, това е специалист. Добре, добре. Много добре, бих казал. Хектор Торес. Браво. Какво може да правим? Нищо. Защо нищо не може да правим? Може да набираме информация. А, heal faster. Аха, добре. Нека да отидем да ги лекуваме по-бързо. Ей! Добре. Добре. Ще нападнем конвой, в който, от който ще вземем много бонуси. Каква е мисията, да видим? Средна. Средна, а ние сме още много назад в историята. Снайпер, гренадир, специалист. Двама гренадири. А това е рейнджер, не е гренадир. Мисля, че нямаме нужда от още един специалист. Нека да вземем още един снайперист. 8 дена. И е сериозно разтърсен. Което означава, че по-лесно ще се влияе на на психоатаки. Добре.
Двама снайперисти. Мисия Spectral God. Интересно име. Трябва да нападнем конвой. Мисията е средно трудна. Трябва да сме изключително внимателни. Или приятели, пожелайте ми късмет за следващия епизод. Палчето и коментарите, нали знаете? И мерси за гледането, до нови срещи.